Здравейте! Днес ще говорим за Дени Банкова и нейните клипове. Първия за грим. Ужасна си. В началото на клипа половината ти око, не знам кое е, дясно, ляво, тук беше цялото зелено. Да. Явно и фондютена и зеления цвет са ти основата. Когато на 12-та минута и 6-та секунда приличаш на кон и съм ти го написала даже и ще те тагна в този клип. Да, някъде тук отдолу. Да, отдолу. И защо си гримираш само едното око? Боже, толкова много неща имам да говоря за теб и всичко е ужасно. Виж си коментарите. Много добре сте ти написали, че хабиш само хубавите гримове на майка си. И доста харесвания имаш. Само 2, 3, 4. Всичко друго е минус. Толкова гледания. Вау! Известна си. С гримирането си. Дете на сигурно на 10-11 години учи какички на 16-17 години как да се гримират. Да, точно те си слагат само гланц, някой път спирала и казва, че е много, на теб само този грим на едното око ти е толкова малко, че трябва да си сложиш грим до небесата. Така, за докторите. Май сама се забавляваш и с шницел предаването само копираш Хикен Щикен и Емил Конрад. Ужасна си. Доста си гнусна. Така, после за приставка за кок. И защо на баба ти чорапите си правиш приставка за кок? Мама ти е дала само 4 чорапа, така ли? Да, само 4. И отдолу си ги изрязала, че да се получи, да. Да, просто на баба ти чорапите, затова баба ти сигурно зимата остава без чорапи, защото ти режеш чорапите и си правиш приставки за кок и някакви клипове, които би трябвало да изтриеш. Да, и аз съм много малка да правя клипове, според мен, обаче ужасна си. Или пък за какви неща си купих от шопинг. Вау, нямаш смисъл в изречението. Козметичните ми продукти. Даже не мога да го прочита. Как да си направим плитка змия? Любими четки. Как да си направим аникюр с рози? Аникюр ли се пише или маникюр? Кифлите във фейса. Да, и на... Изглежда така. Ужасна си. Ритуал. Ти бебе ли си? Нали си много голяма? Кифлите в училище, съседите, моята камера, вместо камера, моята стая, техника стуш и в училище с някаква чаша си захапала и чашата сигурно се е спукала. Да, ужасна си. И само копираш хората. Ако твоите приятели ми дадат минус, аз няма да се обидя, обаче ужасно. Ужасно нещо си. Маймуна. Да. Правиш се на маймуна. И само едното око да си гримираш. Или пък да си нанасяш червило вместо гланц. Да, и да ти видам грозното черно око. Ако мислиш, че потъвам в нещо, в твоите очи, да, потъвам в тях. И не искам
да се доближавам, те сигурно ще хвана красата. Да. И така. Това беше. Мога и още много неща да говоря, обаче стана много дълго клипчето. Довиждане. Ще те тагна. Там. Долу, долу, долу. Долу, долу, долу. Да.